също така за нашия край, може би най-характерна дуплата музика. И оттам се обяснява нашата любов към всички перипетии и трудности. Ние успяваме да го запазим. Хора като нас, които да помагат и развитието, и популярността. Смятаме, че в момента духовата музика е във възход. Северозапада започва да, как се казва, да заразява терени. Нашата Западна Украина, в Сърбия, Македония, Югозападна България, и там вече има доста духови състави, въобще много сме доволни. Ми казахте, че сте доволни, 30 духови състави ще участват в септември и спирате с... Не толкова имаха желание, могат да участват всичките, елате ще видите на 7 септември. Някакъв страхотен фест. Фест, да. Ние благодарим така за вашето участие и с което разказахте за винаги има какво да се учи от старите, така да го кажем, олегналите, хората, които са минали през хиляди сватби и кръщенета, сега се съват и създават нещо. Росен Красимиров, нали така? Да. Мирослав и Гера в Копиран хоризонт и продължаваме с Берковска духова музика.